Здравейте, приятели! Аз съм диджей Георги Костов и днес искам да поговорим за един много важен проблем, който засяга не само диджей индустрията, а и клиентите. Ценовия дъмпинг или просто казано подбиването на цени. Ценовият дъмпинг е практиката да се предлагат услуги или продукти на изкуствено занижени цени с цел привличане на клиенти и създаване на изкуствена ангажираност или оборот. На пръв поглед това изглежда добра сделка за клиентите и начин на диджеите да спечелят повече работа, съответно и пари. Но реалността е, че ценовия дъмпинг вреди на всички, в това число диджеи, клиенти и индустрията като цяло. Нека първо да разгледаме ефекта върху диджеите. Когато постоянно намаляваме цената си, за да останем конкурентни, ние всъщност подкопаваме собствения си бизнес. Не уважаваме своя труд и инвестиции. Принудени сме да правим компромиси с качеството на оборудването, подготовката и услугата, просто да покрием разходите си. Това означава, че не можем да инвестираме в развитието и растежа на нашите умения и услуги и не сме стимулирани да работим, а и в дългосрочен план това застрашава успеха на нашата работа. Ценовият дъмпинг всъщност създава нереалистични очаквания и подценява истинската стойност на нашата работа в очите на клиентите и партньорите ни. След като сме свалили цената си с цел подбиване на пазара, след това клиентите ви припознават като евтин или бюджетен вариант и взимането на справедливо възнаграждение може да стане много трудно. Това не само вреди на репутацията ви като диджей, но и подтиква бизнеса към незначителност и маловажност. Освен това, диджеите в бранша не са единствените засегнати. Помислете за клиентите, когато избират услуга въз основа на най-ниска цена. Те често получават некачествено изпълнение и разочароващо преживяване. Спестяват малко пари в краткосрочен план, но губят от липсата на професионализъм, желанието за себераздаване, персонализираното внимание, качествено оборудване и онези специални екстри, които правят събитието по-успешно. Клиентите също подронват авторитета си в очите на своите гости и техните очаквания. Мнение на специалисти в бранш. Има изход от този капан, в който всички участници по веригата са засегнати. Решението е да се обединим около една нова визия и подход, а именно да се фокусираме върху стойността на услугата, която предлагаме, а не върху цената. Това означава да научим клиентите каква е реалната стойност на професионалната диджей услуга. Инвестиции в топ оборудване, часове подготовка и персонализиране, способността да създадем успешно събитие. Трябва всички в екосистемата да разберат, че има разлика между просто пускане на музика и професионално изпълнение. Бонус! Нелоялни практики. Бих искал да ви насоча вниманието към един проблем, който наблюдавам често в нашия бранш. Особено през натоварените месеци като май и декември. Става въпрос за практиката на някои агенции и фирми да предлагат ниско квалифицирани диджеи с цел увеличаване на пазарния дял или просто получаване на комисионни. Разбираме, предложението може да изглежда примамливо, особено когато изборът е ограничен поради високото търсене. Въпреки това, е важно да се отбележи, че тези практики във всички случаи имат негативни последици както за клиентите, така и за професията като цяло, а печеливши са само посредниците, които не носят отговорност. Благодаря ви, че бяхте с мен, диджей Георги Костов. Претеглете минусите и плюсовете и ще разберете, че за да направите нещо успешно, трябва много труд и правилна инвестиция. До следващия път!